Здравейте всички от YouTube, аз съм Тедро 98 и сега ще ви покажа моята къща в планината. Буквално е в планината. Не. Към моето дърво пълно с какао. Се захаросам с какао. Глупости говоря. Тук много моркови. Сега влизаме в къщата. Защо минах през вратата? Странно. Така. Моята стая, началната ми. Сега отивам да ви покажа мазето ми. Така. Това е моята лаборатория. Това е моята лаборатория скрита. Не скрита, да е мазето ми. Но и сега отиваме нагоре. Връщаме се горе. Сега тук тази ръчка е за моята друга скрита стая, която пак се води нещо като музей, но скрито горе-долу. Тук е моята тайна градина с много шугърки и много какао. Още моркови. Опа, падна във водата. Така, тук има още една стаечка. Това е моята библиотека. Тук с две саксийки цветенца. Сега се връщаме отново горе. Така. Сега... Чудите сигурно защо е тази плоча, ами... Моите стави ще заключих и тук е моята скрита галерия. Та-да! И така... Тук още не съм мислил начин как да направя вратата отново, така че вратата е отвътре да отварям. Така че просто я чупя, но сигурно ще го поправя скоро. Тук е другото скритото мазелце. Не знам, че тук е моят басейн, нали? Так, влизам си. И тук вместо шезлонг... Тук вместо шезлонги около басейна има пейчица, на която може да си седя. Това е моята сауна тук. Виждате, си сядаш и те бъдеш. Тук даже по някакъв случайно си има и гол въглища тук. И... тук е моята туалетна. Вивката. Душ още нямам, но скоро ще си направя. Отвори се. И така сега. Това просто бях аз, Тедро 98. Благодаря и чао.